Разговор с Исус. О, мили Исусе, къде си сега, когато светът е припълнен с тъга? Къде си, когато плаче малко дете, което няма какво да яде? Къде си, когато тъне в бедствия страшни, а хората стават все по-опасни? Светът отива към своя край и никой не знае колко още ще трае. Криза избухна във всички страни, а човека безгрижно губи своите дни. О, скъпо мое дете, откакто появи си греха, аз виждам всяка пролята детска сълза. Аз виждам всеки страдащ, неоправдан, и ми е грижа за всеки, малък, голям. Как бих искал всеки да знае това, колко много обичам всяка човешка душа. Как бих искал да знаят, че заради тях дойдох на земята и се интересувам от на всеки човек съдбата. Умрях, за да бъде човекът спасен, а грехът на земята напълно победен. Но те за тази жертва дори не разбраха, защото бяха суетни, от Бога не се бояха. И днес този свят към своя край отива, а твоята надежда на кого ли се опира? Навсякъде е пълно с непрестанни борби, но армия от ангели ще те защити. О, човече, ти сам определяш своята съдба. Дали ще чуеш днес ти моята молба? Животът ми е пълен със скърби, страхове, но днес аз оставям ги в твоите ръце. Аз никога не ще те забравя, мило мое дете. Ще изтрия всички сълзи от твоето лице. Когато имаш някакъв проблем, аз съм твой баща, обърни се към мен. Чак сега разбирам какво направи за нас и виждам нежната ти грижа всеки час. Животът си за нас изгуби и безкрайно ни възлюби. Исусе, ти смисъл живота ми даваш, от товара тежък ме освобождаваш. Благодаря ти, Боже,